Здравейте, потребители на VBox 7, аз съм Technology и днес ще ви покажа как да си инсталирате мод на Minecraft. Следователно мода ще е Too Many Items. Влизате в вашата търсачка. На мен ми е Google, на вас не знам. Пишете Too Many Items. Клеве. И ето, аз съм на 1.2.5 и взимам него. Няма да го тегла, само ще ви покажа. Ето, тук това. Тъп мишка. Мога да се тегли. Ето. Ето го. Ето това тук. Поздравления! Ето, тук Вие бяхте избран за специалната ни... Изчаква това време свърши, го сваляте. Мака се, Такава специална промоция ще дам, че няма може да се оправи след това. И готово. С едно сега съм го свалил. Влизате в стартовото меню и в Run търсачката. То не е търсачка, да е ми изпълнение. Тук, ако сте на Windows XP, е някъде Run е тук, под сърча. Май така беше или над него, не знам, не помня. Както и да е. Пишете в изпълнението процент update за процент. Влизате в тази папка на Minecraft. Цъкате след това bin. В тази папка Minecraft. Отваряте я с десен бутон в отвори с WinRAR архив, защото на някой с Java-та. И затова. Оп. И сега. Отивате къде сте си запазили на самия мод. Аз, например, но имам много и... Затова ме е тук сега. Добре. Тук това да го изтема надолу. Премествате го в WinRAR, в Minecraft Jar. Цъкате OK. Да, забравих да кажа, преди да сложите мода на тези, които въобще не са слагали никакви модове в Minecraft Jar, ви се показва една папка meta-inf. Нея изтривате първа. След това слагате мода, само забравих, извинете ме. Но просто се отнесох. Но както и да е, важно това, че споменах. И добре, това е всичко от мен. Надявам се да съм ви помогнал. Очаквайте следващия епизод, в който ще ви покажа как да си инсталирате Ray Minimap и откъде да си го изтеглите. Предполагам, че не трябва да давам линк за Too Many Items мода. Както виждате, вече го има. Преди беше платен. Не знам защо. На мен ми го представи един приятел. Добре. И това е всичко от мен. Довиждане.